Забавянето на строителството на пътя през Кресненското дефиле е пагубно за човешкия живот и природата. Излишното лутане ще доведе до увеличаване на жертвите и до катастрофални последици за економиката ни, защото ако не завършим изцяло проекта, ще трябва да връщаме над 1 милиард лева и за вече изградените отсечки от автомагистрала Струма. Това подчерта председателят на управителния съвет на Агенция път на инфраструктура инженер Лазар Лазаров на дискусия, проведена във връзка с изграждането на проблемния участък. Камерата на строителите в България подкрепа разработвания от Агенция Пътна инфраструктура проект за разделяне на движението през Кресненското дефиле при изграждането на най-сложния участък от автомагистралата. Декларация в подкрепа на проектното решение с обход от изход само с едно изнесено извън дефилето платно подписаха на дискусионен форум представители на 7 браншови пътни асоциации, 7 неправителствени и екологични сдружения и академичните среди Българска академия на науките, Университетът за архитектура, строителство и геодезия и Минно геоложкия университет. Проектното решение за източен вариант е оптималния вариант и той предвижда едната посока на движение от Кресна към Симитли да минава по настоящото трасе, което ще бъде ремонтирано, а другото платно от Симитли до Кресна ще бъде изнесено в източна посока по изцяло нов терен, който преминава около селата Брежани, Стара Кресна и Ощава. С предвидени тунели, 7 виадукта, 14 по-малки съоръжения, подпорни стени и още изграждения. Пътят ще е Дволентов. Като при изчакванията ще има три ленти. Двете трасета ще бъдат резервни едно на друго и при инцидент ще има възможност за прехвърляне на движението от единия към другия път, както и връзки с населените места в района. Планът е първо да бъде изградено новото трасе, а след това да се рехабилитира настоящото, подчерта инженер Лазаров.